Здравейте хора, аз съм Троло и днес ще говорим информация за моя собствен канал, който е Троло, както ви изглежда. Нека поговорим за някои неща. Качването мисля да бъде в понеделник, четвъртък и неделя. Ще е на такива Trollface, QST и така. Това видео както ви изглежда в понеделник, следващото в неделя и последното второто в четвъртък, последното в неделя. Друго, което бих искал да ви кажа. Ако искате се абонирайте, ако искате не ви карам. Ако искате лайкнете видеото, ако искате не. И също ще ви попитам, може ли да ме последвате в Меме Маски страницата ми, ако някой го знае това приложение? Там качвам забавни мемета. А вие как мислите, меме или мим трябва да се нарича? Аз харесвам повече меме да го наричам, въпреки че знам, че се казва мим. Вие как мислите? Пишете долу в коментарите. Това ще ви бяхте с Троло и ми беше приятно да се запознаем. И довиждане!